Привет! Ние сме Крилати приятели, занимаваме се с най-различни ангелски чудеса. И това тук са всичките наши ангелчета от Ангелското царство. Занимаваме се с коледни изработени ръчно картички. Имаме елхички, които дойдоха вчера. Това са нашите специални ангелчета, на които им задаваш мисия, когато поставиш ето това сърчице. Всяко от тях е индивидуално за човека, който го получава, и когато имаш нужда от ангелчета, можеш да го повикаш с неговото ангелско звънче. Това са нашите ангелски бижута, които са също вдъхновени от ангелите, направени са с истински кристали и ръчно изработени отново ангелчета. Това са ограничените коледни колекции, които са само в няколко бройки и всяко се намира само в един екземпляр. Не защото не можем, а защото смятаме, че всяко едно от тях трябва да е уникално като притежателя си. Заповядайте да ни видите. Здравейте, вие сте на щанда на бижутата от истински цветя Megan Flower Line. Както виждате, ви предлагаме една богата гама от цветя. Колиета от рози, циклами, налби, маргарити, гербери, теменушки, орхидеи. Естествено, едни от най-красивите и търсени цветя са орхидеите. Нашите бижута се изработват изключително бавно, с много търпение, много любов. Влагаме също и много така старание и желание да разнообразяваме моделите, много творчество. Както виждате, аз в момента съм с една триизмерна роза, която се изработва изключително сложно, много бавно, но това пък ефектът е страхотен, нали? Както и обиците. Бих искала да се обърна към нашите клиенти да заповядат на арт базара в Мол Сити Център. Също така много се радвам, че всички вие оценявате нашия труд и ръчната изработка. Красотата, разбира се, красотата в природата, красивите цветя. Като видим някакво хубаво цвете, веднага започвам да си представям как би го направила на бижу, дали ще се получи на красиво бижу. Но най-голямото вдъхновение всъщност идва от самите клиенти, от хората, които ми се обаждат или лично ми казват, нали, колко са доволни от това, което са си купили, нали, като бижу. Обаждат им се хора, на които им е подарено, дали толкова развълнувани. Връща се една обратна любов, която ме зарежда отново с желание да направя нещо ново и да раздавам, нали, на хората. Защото това всъщност всичко е един начин да дадеш своята енергия и своята любов. Трябва да даваме по някакъв начин да се раздаваме в този живот. Примерно лекарите, добрият лекар, той обича пациента си и се опитва да даде всичко от себе си, за да го излекува. Аз не съм лекар, аз съм, може би, лекар на вашата красота, на вашата душа. И това ме вдъхновява. Всъщност хората ме вдъхновяват най-вече. Разбира се, и всичко това, което ни заобикаля, нали, като красота в естествения свят, в природата. Надявам се и хората все повече да оценяват ръчното творчество, все повече да разбират, че не могат да сравняват това, което е изработено в Китай или в промишления в цеха, с това, което се изработва на масата, по лекичка, внимателно, с пинцетките, и което отнема твърде много от твоето време и от твоята енергия. И трябва да знаете, че всъщност всяко едно нещо е заредено с добра енергия. Всяко едно бижу или каквото и да било като ръчна изработка, то носи енергията на човека, който го е направил, и е лично и само за вас. Тоест, само вие ще имате това колие, само вие ще имате тези обици или този пръстен, защото той е направен само един в целия свят и той ще бъде ваш. Представям, аз съм Катерина Балмат и правим ръчно изработени бижута от стъкло. Нашата идея тръгна от картините, както може да видите,
Това е една начална идея, разработена преди повече от 10 години от баща ми, Петър Маламат, което малко по малко с времето решихме да смалим картините и те станаха като бижута. Едни миниатюрни картини, които може да бъдат сложени и комбинирани също така с пръстени, отици, гривни и други елементи. Ами най-вече от природата, тъй като това е един неизчерпаем източник на креативни идеи. Цветовете са натурални, най-вече защото за да се направи стъклото, то има различни видове оцветявания, които са естествени, т.е. червеното е с злато, синьото е с друг вид колоранти. И също така формите са много геометрични и естествени. И аз върху българите нямам много голямо наблюдение, тъй като съм отскоро в България, но забелязвам, че има един нарастващ интерес, най-вече при младите, относно уникатите и съответно ръчно направените неща, тъй като всяко нещо, което е викнато с ръка, то е единствено по рода си. И наистина при младите има едно развитие, което се наблюдава, но това при по-старите поколения е доста закърняло, не знам поради каква причина. Са ли интересни тигани? Тиганите са италиански, от вулканичен камък е покритието, двулицеви са, от тази страна грил тиган, от тази страна обикновено. Дръжката се маха и може да се ползват като табичка, като всеки един от тиганите се изработва ръчно. Принципно първо се слага на пресата, пресова се, след което се потапя в вулканичната сплав, която е покритието направено от него. Фирмата е малка, понеже отскоро се изработват тези тигани и се правят един по един. Това е специалното при тях. Също така покритието е незалепващо, не се използва никаква мазнина и като подарък към всеки един от тях получавате дъщица, заедно с 3 прибора, които са една тефлонова шпателка, една щипка и това е за палачинки. За разтиване на или за платове. Да. И също така може да се ползва в миялна машина, слага се, измиването е страшно лесно, може да се ползва и с, ако не се готви нещо претенциозно. Това е най-важно, защото аз с тези маникюри въобще не обичам да мия никакви съдове. Разбира се, в миялната машина спокойно може да се влезе, също така с газов котон може да се ползва с тази приставка за по-добро разпределение на топлината. Това е чудесно. И най-добрата част е, че може да се понесе, ако примерно се ползва, сега по Никол ден, 2 рибки спокойно може да се съберат на един тиган, да се сложи върху дъщицата и да се поднесе, след фурничката да се поднесе като плато на масата. Скъпи, ще ми купиш ли? Веднага, на момента. Благодаря ти. А ако не мога да сготвя нещо хубаво, директно с тигана по главата. Да, разбира се. Като чугунови. Тогава ще готвиш ти. С един замах. Ще готвиш ти. Ангелите на първо място, разбира се. Шоколада, ядене със сладко под смокини, вода и изобщо всичко, което може да донесе хубави емоции.